Здравейте хора, аз съм Вики, а вие много сте с Викс Channel. В днешното видео, понеже реших най-сен да направя и аз едно коледно видео, защото знаете, Коледа вече чука на прага. Утре е 25-ти, точно Коледа. И реших да направя коледно видео с 10 интересни факта за Коледа. Ако ви харесват такива видео, оставете лайк, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да получавате известие, когато качвам нови видеа. Сега, нека да започвам с видеото. Песента Jingle Bells е първата песен, която е изпята в космоса. Това се е случило на 16 декември 1965 година, когато астронавтите Том Стафорд и Уоли Шира се е изпели на Gemini 6. Тоест, песента първата коледна песен е изпята на 16 декември 1965. Да. Следващия факт е свързан с истинските елхи. Добре. Всъщност е много интересно да знаете, че американците всяка година закупуват 37,1 милиона реални коледни елхи. Всяка година на бъдни вечери на Коледа, а 25% от тях са от специалните 5000 ферми за елхи на територията на страната. Да, но наистина огромно число. Представете ли си 37,1 милиона елхи всяка година? Това е просто мудрост. Най-големият подарък. През 1886 година французите дават на Съединените щати най-големия коледен подарък, правен някога в историята, а именно статуята на свободата. Да, французите си я направили през 1886, са я дали на щатите като подарък. Сега пък ще го поговорим за първият документиран човек, украсил коледно дърво. И той е реформаторът Мартин Лутер, който е живел от 1483 до 1546 година. Според легендата, толкова бил удивен от красотата на звездите, блещукащи между клоните на борчетата, че донесъл у дома си едно дръвче и го украсил със свещи, за да сподели картината с децата си. Аз бих казал, че това е един доста добър баща. Интересно е също така в тази класация да се отбележи и за наименованието на Коледа, което на английски е Christmas. То произлиза от староанглийския израз Христова меса, споменат за първи път през 1123 година. До сега говорихме за 37,1 милиона изсечени дървета всяка година, които американците изсечат, то по-точно елхи, за Коледа естествено, но сега пък ще говорим за един рекорд на Гинес за най-високото изсечено дърво. Според рекордите то е бор с височина 67 метра и е изложен през 1950 година в Сиатъл, т.е. в Вашингтон. Оригиналният дядо Коледа. Това е един наистина доста интересен факт, който може би сте чували, но нямаше как да не го спомена. Оригиналният дядо Коледа е Свети Никола, който е живял през 3 век и е бил известен с това, че е оставил тайно пари на бедните. Поемата за него е написана през 1823 година. Известна е като Нощта преди Коледа и това вероятно го свърза с днешната представа за добрия белобрат старец. Аз бих казал, че Свети Никола е бил доста добър човек, що ме дава храна на бедните. Всъщност тайно пари на бедните, да. Първо споменаване. Най-ранното споменаване на 25 декември като Рождество Христово е в римски календар от 354 година след Христа. Доста отдавна. Почивен ден. Не, чакайте. По-добре. Почивен ден? Просто почивен ден. Както и да е, сигурно може би сте досетихте, че Коледа не винаги е било почивен ден.
според заглавието на този факт. До към 1850 година, 25 декември, е бил нормален работен ден, в който магазините са били отворени, не че сега не са, а и децата са били на училище, възрастните са ходили на работа, изобщо все едно е бил съвсем нормален ден, като например 23 декември или пък друг ден, както и да е. И сега преминаваме към последния интересен факт, който мен лично доста ме изуми и изобщо не повярвах първо. И то е семейен празник. Пак с въпросителна. Знам, че може би вие не го виждате, но така стана. Съжалявам, хора, но наистина е семейен празник. Пак с въпросителна. Вече сигурно се досетихте, че Коледа не е била семейен празник винаги. Естествено, по заглавието. Коледната първоначална версия е била номер или лакомство, като например на Хелоуин за възрастни. Лакомството се изразява в алкохол, а номерът в физическо насилие или унищожаване на собственост. Интересен факт, наистина. Хубаво е, че сега е семейен празник и не ти унищожават някаква скъпа вещ или всъщност е хубаво да пиеш. Да. Това е единственото хубаво в лакомството. Да, наистина лакомството винаги е по-хубаво от номера. Както и да е, хора, оставям ви с тези 10 факта. Това бяха те. Ако ви харесват, оставете лайк, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. И ще има линкове долу в описанието към сайтовете, от които извлякох тези факти. Чао и до следващия път!